Хай. Аре, ще ходим ли на PvP-то? И сега ще... Вижте ни хомчето, богати сме. Оставащите не сме богати, вижте аз късам пичко имам в честа. Релет, фулсет, фулмеч и фул лък. Сам дет на лъка ми нямам брейкинг, на меча ми шарпнеса е 4, а не 5, там ако иска. Чай, аз някакви кито имам, не знам. Чай, имам кит PvP-то. О, аз мога да вземам след 29 секунди. Добре. И така, аз скачам с 2 лега този път. Аз скачвам Ларп PvP. с 3. Кажете хай на YouTube. Опа. Аре, аз съм на... Аре, ман, кажи, че хай на YouTube. Добре, този, пращат се. Добре. И... Аз писах Ларп PvP за клипа. И така, сега. Аре, бе, мишки, елате, ще го пречукаме от бой. Така. Извинете, че отдавна не съм качвал клипа в Ендъргот, просто не оставам време да ги преработя. И аз. Че не сте снимал. Знам. Чай сега с колко е... 23 FPS, брат. Това е басята. Аз вървя с 20 и ми лагва, брат. И на мен, брат, пък. Аре, бе, те... Аре, че се ето каза да ида на спална да видя. Маняк. Върна спално да видиш има ли някой. Аз само че... О, меле има. Аре, идва. Окей. Бах на спална как ми лаги, брат. Къв си ти е, мишок? Аре, скачаме ли? На кой? Прямо. Бързо, идва. Скачаме ли? Чакай. Те са горе и са тим, бе. Аре, бе. Аре, скачаме. Пък код стане. Чакай. Да има за клипа път. Давай. Аре, скачай. Брат, къв е то, бе? То Марто бах, че хакера, мен почти ме уби. Бързо, горе. Сам не искам да псуваме. Абе, бах, че хакера е мабито, бе. Аз не мога да го ударя. Аз ще убия Бряна. Ще се прибере. Ладно. Се прибере. Абе, то ми бах, че хакера, пайса. Кое му? Абе, Марто! Букук смешен. Елай ме, Марто. Аре, бе, мишок, бах, че хакера е то Марто, е. Ще хубаво да така да помогнеш. То педал бол ми звъни, бе. Абе, мани го, бе. Ми чай се направо почуваш. Аре, мани са, бе, долу тъпата картинка. Аре, бе, бах, че хакера. Ето един излезе, бързо. Чай. Марто. Къде отиде това, бе? Брат, той е хакер, бе, брат. Мина си ма удари. Аз ще го убия. Ама аз до сега бях го убил на 9 хелт, стои и не умира. Умирам. Ми бия го, ама той мангала не умира с леке. Тъпата ти Бряна. Умря ли? Смутан. Помощ горе! Горе на полето. Горе на Тек. полето. Тек. Яба, презлега ли, бе? Бряната, бързо, бой. Бой по Бряната, бе. Ми бяла. Бой по Бряната, аре, брат, че умра. Той умите хакер, брат! Умирам. Аз умирам. Ми той и аз. Аз се прибирай са. Не мога. Мен един лек ми остана. Аз умрях. Аз дихайте ми. Ох, мога да се прибера. Джъстито е бахти хака. На косъм, брат. На мен сета ми се натурши. Бахти хакерите. Това са... Значи. Това са бати хакери. Не, брат, аз тям маниса, бе! Чакай. Да попроси. Аз тям хубаво взимам от старите кит PvP Iron Set и тям с един лек. Аз съм до хома. Взема инструктура. Кой аз ще пратя?
Клипа на Vex, той ще ги бамня. Аз чувам това. Той това са бахти жалките балъци. Той то не стига, че не е влезнал ми седи с една ръчичка му би то жалкия Да, буклук. той ми е хакер, защото левна по време на битка. Ако не беше хакер, щеше като левния да умре. Ама виж го, ти не се логнал и би, бахти жалкия. Да, бе, да. Има би, и мен, нали? У мен сета ми се троши почти. Добре, че имам още един кит. Какво бе? Баста пака. Кому обикаляш? Добре, сега какво ще да Аз ще ги разведа из ларповете първия клип. Аз пък няма, аз се бия. Ларп Enchant. Ще го разведа из ларповете, пък другия път ще правим пейте. Абе, Значи това е Ларп Enchant. яба, мамка му. Мен ма кефи. Нали, тук има Enchanting Table. Енчантвате си горе, тук на прозорците има Envily. Envily. Нали, тук ще правите работи. Аз мисля, че вземах 2 лега. Втория ларп е ларп евент 1, ще го заведа само на евент 1, другите са същите, само че на тях се провеждат различни евенти. Абе, бе, това на ларп PvP няма никой, брат. Ето, ако искате ще го заведа и на 2. Now leaving, баба. Да, тук това са джъмповете, снейповете, такива работи, които са пуснати. Те се пускат сам на евент. Да, Warp Fishing. Кога са направили Warp Fishing? Их то мангал и то сато. Warp Fishing. Това още не съм скочил и ме удариха. Вуй! Бряната е хак. Защо като написах Warp Fishing ма спалнал извън спална, бе? В смисъл, където се бият. О, идвай бързо на мелето. Мартото умира. Той умря. Айде, брат, идвай бързо. Чакай. Значи това е Warp Jail. Ако ви се стои в затвора, ако сте хакерчета, е тук вижте има едно лево. О, мага, фърлих си спитката. Един чест. И... колко... Тук ли си? Къде? Аз там дит взях, той няма никой. Нали е тук? Ако ви се седи в затворчето. Warp... О, бахте пичовете. Warp PvP е там, където ходих преди малко. Warp Ranks. Там нали сега ще покажа какви ранкове има. О, чилой, хайде бе, бате. Крипъра е 2,40 за един месец. О, just care hack. Repair All, Repair, Ender Chest, Head, Near, Nick, Workbench, командата на юзера, нали, много ясно. Kit Starter, Kit PvP и Kit Creeper имате. Донейтъра, той има същите работи, плюс командите на юзера и на Creeper, мисля, че. О, то пък, аз към бахти евента. Стрелеца е 6 ли един месец, той ви дава фулка, Кит Стрелец е такъв. То по Minecraft гейминга и той. Никит The Dark Killer, Никито, там има от един стрелец има фулка. Аз коткоча 100 съм ги чупил до 3. Sweet Hell, Fix, Pixel, Repair, Head, Repair, Абе, стига мята тъпите ти букути, бе. Чко. И други, ако се закупите... Бряната скочи. Ако искате да се закупите ранг, нали тук добавяте Калуян 878. В Калуянда. Shop, Warp Shop, там ще го разгледа. То е шопче, няма смисъл, ама всъщност няма разглеждам, ама то дойдахме. Абе, тук има различни работи, купувате си. Аз имам малко парички. Warp. Аре бе, брат, това никой, те всичките хакери. Warp Trade, нали там се разменяте работи. Абе, какъв си ти бе, мишок? Warp Trade много макетин, между другото. Някакво баси бъдните е построен. И тук нали имат Room 7 до... Абе, бряната бах ти хака, бе. Room 5, Room 6, Room 7, Room 8 до 10 Room. И тук имаме и 2 и... Бастун. АБГ. Това е, мисля, че един админ. Бастун АБГ. И последния ларп е ларп XP. Как се пише Векс, бе? Колко хикса? Стрим? Да. О, аз писам. Така, тук
ларп експи, Рашаре, бе! Оттай го на колко хилт мангала ни умря. където има спаунер на скелети, на зомбита и на пигмени. Може да се биете. Ето аз убия скелети, тук има зомбита. Не, там са зомбитата. Ето ги пигмените. И нали тук може да биете голд нагет за легендар. О, ми па е само скачам. Други ларпове има ли? Не. То колко... Еми, хайде идвай на PvP, моето момче. Да, ще направим още една степе и ще спирам тук. После може да снимам в сървъра, който направи The Dark Killer, там ще оцеляваме. О, дома. О, бе. Какво става тук? Нищо, реалната тъпка. О, ми па е... Не знам с къв сет, ама ще ми вкоча сега. Мибу. О, ми па е с дома сет, аре му вкачам. Чакай да ям. Тя па тъпа Рияна раздава сета. Аре, аз скачам. Идвай. Хайде. Хайде. Та ще скочи тая рънка, бе. Да. Ето го Миба. Той няма каска и бутушки, брат, че влезе. Влезе. Добре. Сам дет си. Пайса! Къде отиде този буклук, бе? Ела, бе. Аре, бе, джеткара, аре. Убих Миба. Аз чакам да се кара. Убих Мип, той беше на... Лутафу един път го ударих, той умря. Аре, бе, джеткара, аре, бе, чок. Яба, то ще спитно, че е големка, бе, бахти. Тиха псу. Лек! Лека не можа да си вземем през лека, модре хакера. Но това ме ендър, че стоим по начин, да? О, ми пани са, бе, хак. Брат, кога си се tu сед, бе? Аз съм с... Ще го убия, брат! Пайса, бе! Уби ма. И то ти. Ко направи, пайса? И хора, това беше от клипа. Аре, ла, бе, чок. И... Аре, Бил. чаute, скоро ще има Убил. втори епизод. Махни се, бе, Мип! Че си тапак, гледа, ходи и би. И аре, чаute.